Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте в рубриката Сподели с Mr. Free Hours. Днешната ми тема е посветена на месеца на любовта. Дългоочакваният месец на любовта. И по-точно казано на 14 февруари. Така нареченият Свети Валентин или Ден на любовта. И ако може този ден да бъде всеки ден и безкраен, всичко ще бъде точно. Именно поради тази причина, аз, мистер Free Hours, искам да ви разкажа една безценна приказка. Преди много, много години малко преди 14 февруари един от последните дракони получил писмо. Всъщност той получил писмото си по имейл. Все пак бил модерен дракон, а и сега сме 2019 година. Отворил го, а вътре пишело: кое е цветето, което най-прилича на драконът? Според поверието, това цвете трябвало да бъде поставено на пиедестал в тайната долина на драконите. Определено не е кактусът, подсказал разказвачът на приказки. Благодаря, разказвачо, отговорил, усмихвайки се, драконът. Няма кое друго цвете да бъде, освен розата. Розата има будли, ние драконите също. Розата има красиво сърце, ние драконите също. Но красотата на нейното сърце е видима и затова то лесно може да бъде откъснато и захвърлено. Докато при нас драконите, уважаеми зрители, не е така. Хората се страхуват от нас. И само онези с чисти сърца и смели биха видели красотата на драконовото сърце и биха го сдържали до безкрайният край на безкрайната приказка. Да, това е цветство на драконите, се обадил с тих тон разказвачът на приказки. А сега помисли, добавил той, какво трябва да направиш, за да опазиш все повече рози от хората с нечисти сърца? Драконът бил мъдър и без да чака секунда дори, звъннал на бат Бойко и му казал: баце, отнес розовата долина да се казва Драконова долина. Целта на дракона, уважаеми зрители, била да запази розите, които били на изчезване. Това били розите от приказките. Розите, които можели да се усмихват. Та името Драконова долина звучало плашещо на пръв поглед. И все по-малко хора се осмелявали да отидат и да откъснат роза. Но всъщност самата истина я знае ли само истинските рози и дракони, и я пазили в дълбока тайна. Но днес, по случай месецът на любовта,
Аз, уважаеми зрители, реших да ви я разкрия тази строго пазена тайна, за да достигне до все повече хора и да повлияе на техните сърца да бъдат по-добри и да ценят безценните неща в живота. И така, на 14 февруари драконът отишъл в драконовата долина, за да потърси своето цвете. И го намерил. Изподелил на цветето историята, която току-що ви разказах. Но розата обаче, на розата не й допаднала много приказката. Защото драконът не я попитал дали е съгласна с промяната на името от Розовата долина на Драконова долина. И била права, уважаеми зрители, признал драконът. Защото с какво драконът е повече от розата, че да взима сам решения, както и обратното, с какво розата е повече от драконът. Усмихнал се драконът, извинил се и предложил на розата името на долината да си остане пак същото. Или пък тя да реши да сложи такова име или пък да я превърне в каквото тя пожелае. И тя превърнала долината, уважаеми зрители, в фитнес. Хо-хо! Хо-хо! Казал драконът. Имате чудесно чувство за хумор. Разбира се, че се майтапя, добавила розата. А сега, уважаеми зрители, искам да ви поканя да участвате в играта ми с награди по случай Деня на любовта. Като споделите с мен, какво е истинска любов? Един от всички изпълнили условията, които ще намерите в текста под видеото, ще спечели хранителна добавка Термакъц. Това е един много силен фетбърнър, т.е. добавка за изгаряне на мазите. А двама от вас ще спечелят по един ваучер на стойност 130 лева за посещение на фитнес и спа центрове Пулс. Ваучерите важат както за София, така и за град Пловдив. Условията за участие ще намерите в текста под това видео. Благодаря ви, че ме гледахте и ви пожелавам да намерите възможно най-бързо своята истинска любов, в случай, че все още не сте я намерили. Аз съм Мистер Free Hours и до нови срещи. Let's go!